Здравейте, хора! Сега ще ви покажа как да си направите ето такъв портал към Nether, който да може да се изключва. Включено, изключено, включено, изключено. Не знам защо, но сигурно се получава някакъв бъг с самата лава. Да видим сега. Така. Така. И така. Да, така. Да видим. Трябва да работи. И добре работи. Взимаме лул. Поставяме така. Да покрием цялата тази страна. След това така. И не. Така. Ох, чакайте, сега нищо не стане. Абе, покриваме и тази страна просто. После ще видим какво въобще да правим. Тук най-долу махаме едно блокче и на него слагаме хопър. Така. Най-отгоре трябва обаче малко да го смалим, понеже така няма да стане. Така. Най-отгоре също поставяме едно разпределителче. В него слагаме лава. Тук слагаме спалка. И взимаме хопърите. Слагаме два хопъра. Слагаме два хопъра. Тук и тук. Този се получава леко така към стената. Трябва да го направим така. Ставяме един каблстон. Така. Тук поставяме лул. На който поставяме редстоун. Отзад също поставяме лул. И тук поставяме едно копче. Тук поставяме копче. И тук поставяме копче. Да видим. Работи. Така. Но лавата нещо не... Да. Тук поставяме една факла. Да видим. И отново не работи. Не знаем защо. Да. Вече знаем защо. Тук трябва да се постави един сравнител. И отново не работи. Но защо? Се чудим. Наистина, защо не работи? Всичко както си трябва. Ето, сега вече работи. Виждате, ето, включено, изключено. Можете даже да си поставите и табелки. On. Off. И да. Включено. Довиждане от мен. За сега.